Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Нашият екип днес се намира в община Павел Баня и по-специално в село Осетеново, където се надяваме да заснемем интересни кадри, да разговаряме с интересни хора, за да прекарате приятни минути пред телевизионния екран с предаването БГ Маршрути. В днешното ни предаване предстои да видите обиколката ни в Старозагорска област и по-конкретно посещението ни в Павелбанска община, селата Осетеново и Александрово. Първото село, където се спряхме, бе село Осетеново. То е съществувало още от римско време и е било разположено в Розовата долина между Стара планина и Средна гора. След римския период, селото се премества по поречието на река Тунджа. След съединението, през 1885 година, тук постепенно са се заселили цели български родове от различни краища на България. Мястото е подходящо за отглеждане на маслодайна роза, лавандула, мента и други билки. Има развит селски туризъм. Посетихме едно специално място – фирма за производство на мебели, която е важен фактор за развитието на селото – тъй като благодарение на този единствен тук лоялен и отговорен към хората бизнесмен е подсигурена прекрасна работна среда, обвързана с прехраната на местните жители. Тук се изработват съвременни модели с традиционен стил, покриващ изискванията на всеки вкус. Вижте и разказа на собственика, кой е той и как ни посрещна. Казвам се Борислав Дончев, занимава се основно с производство на мебели и търговия. Фирмата е създадена в 2000-та година. Започнали сме с трима човека. 2002 година закупихме, това е бившо предприятие клон към военния завод Арсенал, да, след което направихме доста големи инвестиции да реновираме всичко, почти заборихме всичко от до. Наново, като нали, вкарахме вече нови машини, нови работи. Като с течение на годините, нали, тук започнаме може би с 10-15 човека. След годините се увеличиха, до преди две години имахме около 70 човека. Винаги сме произвеждали основно мека мебел. Кухненски дивани, холови гарнитури за всеки дневната, основно с мека мебел. Продукцията основно реализираме в страната. Много малко сме работили за чужбина. Основно в почти нямаме град в България, в който нямаме наши дистрибутори, нали, магазини, които да зареждаме. Основно, нали, наш магазин имаме, нали, шоурум в той е около 3000 квадрата. Магазин там е основно. Иначе в цяла България зареждаме само с партньори работим. Има ли мода и в обзавеждането? Мода има във всяка една сфера. Нали, не само в обзавеждането, като тук с течение на годините, нали, все по-стават изискателни и претенциозни клиентите, нали, с което ни съблюдаваме, що говори, стараем да угодим на всички, нали, на всички моди, претенции и темпо, като правим, нали, на размери, на такива, защото знаете, нали, старите ни блокови и такова са, нали, с малки стаи, с малки ни са размерни, така че стараем се да на всички да удовлетворяваме претенциите, нали, кой каквото иска. А суровините откъде получавате? Основно 90% е от България, нали. Внос са тези, дето, нали, си внасят от Китай и такива работи, като... Но ние директно не внасяме от никъде. А вие от тук ли сте родени? Ами аз съм роден от Казанлък и в Казанлък си живея. Тук просто закупихме това предприятие.
Но може ли да се каже, че той е вече втори ваш дом? Абсолютно. Вие правите така, че трябва на трапезата всекидневно да присъства? Да, това е основната ни цел, задача, да колкото може да, нали, да съобразяваме с работници, било то с работно време, било някой му се наложило, някой да отиде, защото вие знаете, че проблема с работата ръка от 2-3 години в България е огромен. Стараем се и, нали, с кой, което можем да помагаме, било то за като си прави ремонт за вкъщи, да му помагаме, да му даваме, нали, почти безплатно, нали, да се обзаведе, нали, къща или апартамент, ли, нали, говорим за работниците. Смятате ли в столицата да направите магазин? Не, магазин не. Никъде друга не искаме да правим магазин. Ние си работим с наши контрагенти, които, нали, няма как по някакъв, да. Имате ли база, където може да видим ваши мебели, изложбена зала? Изложбената зала ни е в Казанлък. Самата фабрика нямаме изложбена зала, нали, която може да видите всеки на нашия продукт. А какво ще пожелаете на всички работници? На всички работници преди всичко искам да ви пожелая много здраве, много късмет, да са живи и здрави дълги години, както има хора, работят повече от 25 години при нас. От все сърце им пожелавам преди само здраве и много късмет. На тях и на фамилиите им. А на хората от Усетеново? На тях също. Аз няма лоши хора в Усетеново. Напротив, нали, но едно много съвсем, как да кажа, тип градско село е. Хората са много нормални, много уважителни, културни са. Почти мога да кажа, няма никакъв проблем. Нито говорим кражби, нито... И какво е пътя към успеха за вас? Пътя за мен към успеха е упоритост и много труд. Да, и късмет, нали? То без късмет никъде не става. Село Усетеново, уважаеми зрители, е родното място на известната пророчица Баба Минка, която се нарежда с лечителските си познания и възможности до нивото на Баба Ванга. Святата и вече на преклонна възраст жена през целия си съзнателен живот е вършила добро и е помагала на хората, прииждащи от всички краища на България, за да намерят утеха за мъката и болестите си. В годините на социализма е била търсена личност, както и на чужденци. Вижте и нейния интересен разказ, който заснехме за вас. Какво да се представяте? Цяла България ме знае. Ми баба Минка, така ме наричат всички. От колко години работите, баба Минке? Бях 14 годишна, га започнах. Моята майка ме заведи при дядо Влайчо и той като ме видя и се накара на моята майка, що ме се е карала. Това момиче вика, ще стане по-известно от мен. И друго нищо не каза и тя се ядоса в една маза ръка и си тръгнахме да се додолу. На вас какво ви се случи на 14 години? Комшията, който беше, отиваше в гората с кравите за дърва. И аз му рекав, Калеко, връщай кравите, не дей да отиваш. Кравата ще умре и баща ти ще умре. Напсувам, а има изгони. Аз насред пътя му казвам. Отива в гората, твари дървата, тръгва и кравата пада и умира. Не мой да докара дървата, връща се, баща му на прагът умрял. И моят баща ми беше направили на мънинка масичка, а пък е тая маса ми е отрявна. Паза си е като очите. Бях на 18 години, га ми я донесе за благодарност. И тая кутийка ми е също от него. Аз, ако е за мен, помогна. Ако не е за мен, напътвам там, където ще помогнат. Тук няма прави магии, разваляме магии. Това са шарлатански работи. А за да дойде един човек при вас, какво трябва да роби? Шепичка захар под възглавницата една вечер и я носи при мен. Аз вече виждам, що ми е за мен, почвам и помагам. Що ми е за мен, напътвам там, при кой доктор, в коя болница да му помагат.
Идват ли хора да ви благодарят? Много. Много. Вчера донесаха и тази икона за благодарност. Уния, ма има две чанти пълни. Църквата си има достатъчно. Аз съм я обзавела. Ще ги раздадем. Има жилетки, блузи, има. Той има много работи, които са ми ги носили подаръци. Аз кога ще ги носа? Ние станахме българите вече невярващи. Няма едно времешния народ. Щото старата генерация, желязото не се огъва. Днеска ух, други ден тюх, ама живота ми е дълъг, защото редовно работа. Аз като легна, през мене минават цели филми. Какво ще пожелаете на всички хора? На всички. Много здрави, сили и успехи. И най-вече да има единство, да ни се делят. Защото всеки гледа да дръпне кокала да кръцка. Ама той няма мръвки вече по кокала. Гладен ли е българския народ? Има и гладни, има и дето са много богати, ама са по-сведливи. Бедният народ е винаги по-учтив. Богатият народ, той не признава. За да стана аз на 20, на 30 години богата с милиони, откъде са дошли? Младите ще пътуват ли, ще остават ли страната? Ами те и оставиха. Те и оставиха. А тези, които са в България, какво да правим, за да се чувстваме по-добре? Трябва да бъдем единни и справедливи. Какво носи един човек в гробът? Чуждото цвете, нито турби с пари, нито имани, нито богатство. Така ли трябва да е? Аз от целото, от хората, не мога да се оплача. Направих църква на болните хора с парите, дворни места си продавах, ливади си продадах, само и само да оцелея. В църквата има чешма и извън църквата съм направила хората се наливат вода къс пред чешмите. А вратите на църквата, оградите, всичко моят мъж е правил. Вас каква сила ви накара да направите църква? Кое ви... Божията сила ме накара. Но Божията сила там ми показала и там съм я направила. А църква имаше ли до тогава? Не, село? Не, при мене идваха. Те и сега идват при мен и си пала свещи. Нигерия, министъра на финансите Абдудола, идва при мен много доволен. Изпрати ми поканата, заминах. Всичко видях, но няма вкусът на България. Ние си вярваме, те и те вярват, но тогава много народ премина през мене, направих камбанарията на църквата. Всичко съм направила. Да дойде някой да каже, аз дадах парите да го направя. Или от целото. Никой, от никого не съм взимала 5 лева от целото, помощ за църквата. Пожелавам на целия български народ да се поогледат, да бъдат единни, не едни богати, други бедни, като и пенсионерите. Ти си работил 40 години на държавна работа, дойде времето за пенсиониране, какво ще вземеш? 500 лева. А той дели в тяло и седял целия живот, той ще вземе 1000 лева. Защо? Това управи ли? Не управи. Не е честно. Не е честно, не е управи. Централната част на село Осетеново, в непосредствена близост до читалището и пенсионерския клуб, се намира и основно училище Христо Ботев, което според историческите сведения е открито през 1910 година в изоставена къща, приспособена за училищни цели с помощта на родителите на ученици и надграждано през годините до сегашния си вид. Това е училището на село Осетеново. Бяхме приятно изненадани от срещата си в местния пенсионерски клуб с амбициозни и жизнени жени от третата възраст, които от много години организират сценичните си участия, които им носят много грамоти,
отличия и награди, спечелени благодарение на творчеството и таланта си. Вижте как ни посрещнаха и какво сподели пред камерата на предаването председателката на клуба. Здравейте! Казвам се Мария. Нашия клуб е основан през 2004 година. Имаме певческа група, която е създадена 2006 година. Имаме много изяви, много грамоти, медали, поздравителни адреси. Ходим на кулинарни изложби, се представяме. Ходили сме на скат 3 пъти. Ходили сме в Варна, ходили сме в Димитровград. Като 2016 година сме били 14 на брой, а сега сме 5-6. В клуба се извършват много мероприятия. Празнувахме рождени дни на трето тримесечие, ден на пенсионера. Имаме общо взето мероприятия, които си празнуваме. Най-напред, когато е основан клуба, са били 111 човека. А сега вече от старите са починали близо 70 човека. И набираме нови членове, които, нали, после ги приемаме на събрания. Ходили сме в Хисар, също имахме изложба и участие на певческата група. В Пролом, Момино село, Бузовград ходим и всеки четвъртък правим репетиции, да имаме готовност за където ни поканат или извикат. Ние сме славни пенсионери, за нас никой не трепери. Всеки месец е на пето, хоп, парите в портмонето. Ние баби сме красиви, сочни като зрели сиви. Както казва Байрия, годни само за ракия. Дядовците пенсионери, с тях какво ли ще се мери? С краставици и домати, грамоти, най-вече грамоти получаваме. Имаме 7 медала. Първо място никога не сме имали, но ние и на това сме доволни с този малък състав. Нашето участие носи голямо удовлетворение и където отидем, ни посрещат с радост. И винаги съм казвала, като застанем на сцената, ние не прославяме само нас, а прославяме нашето село Осетеново. Да сме живи, да сме здрави, и така сме си щастливи. Ще си пиваме ракия, ще си хапваме трошия. Ще си пиваме ракия, ще си хапваме трошия. И така ще се преборим с пустата хипертония. Нашето село, да ви кажа, общо взето ние сме много предошли. Ние нямаме местни хора, така както някои села. И просто нямаме си и обичаи. Имаме купкерска група, създадена към читалището. Ние също участваме, нали, в тая кукерска група. Ходят, където ходят тие, те ходим и ние. Ето в Осетеново имахме празник заговезни. Също участвахме в кукерската група. И гледаме да се представим колкото можем да имаме повече мероприятия. Когато излезем на сцената, за мен е гордост и за всички жени, да представим село Осетеново, първото, което е. И второ, ние сме, де да знам как да кажа, ние сме почти закърмени. Нашите родители, майки, и те са пяли на
ли прежди, и ние сега и ние. Срещнахме се ние в онзи майски ден, цвете в ръка, чакаше ме ти. Ах, върнете се, млади години, и върнете ни, наши младини. Ами за читалището няма много да мога да ви кажа. И те се празнуват и 90 години, 95 години юбилей. Те като нас, ни заедно съвместно празнуваме. Луди бяхме ни, млади бяхме ни, и сега си спомняме без прекрасни дни. Ах, върнете се, млади години, и върнете ни, наши младини. Църквата се е построена от баба Минка и Христо Илинови. Тя вече е на 84 години, въпреки всичко, тя държи още църквата. Правили сме курбани, хвърлени на кръста, заедно читалище и пенсионерски клуб. Курбани е раздавала по 7, по 8 курбана. Обаче сега годините се измениха, скъпо стана. Тя въпреки всичко пак си коли курбан за здраве, но си го раздава. Раздава козинак, олио, брашно, каквото вече тя си е решила, тогава има посещаемост. Иначе, слаба работа. Не преди беше по-хубаво. Хората бяха по-човечни. Хората не бяха толкова злобни, не бяха завистливи. Бяхме човечни и задружни хората. Кое отчужди? Аз за мен е парите. Станахме алчни и злобни. В цял свят ви всички следим. Имаме вече и фейсбуци, гледаме всичко. Цял свят отива. Ай, по-добро как да го направим? Ние си го правим и тук, като се събираме. Ако една друга се отчуждим, няма да има добро. Ако тия пенсионерски клубове не съществуват, нали, за да се събираме, било карти, било шах играят, било ние на кафе, всичко ще загине. Пожелавам да бъдат живи, здрави и да има повече доброта и разбирателство във всяко едно семейство. Като има разбирателство в семейство, има и навсякъде. Първоначално, след създаването на певческата група, народните носии, с които бяхме облечени, се полагаха от читалището. След като вече се формира на цяло групата, жената, която подготви нашите носии, това е баба Минка, както е известна, която създаде също така и параклиса. Тя ни подготви три вида носии. Първоначалните носии бяха изготвени от кафяв плат и с други престилки, друг вид престилки. След това се създаде по-голяма група, която промени и носиите. Носиите бяха от този плат с червените престилки и зелени престилки. Блузите са в бели с червени бордери, а другите блузи са с зелен плат с червена бордерия. Тези горици са закупени от читалищното ръководство на всичките жени, са купени еднакви угарлици. Освен на престилките и всичките костюми, ние имаме и терици. На всеки костюм има подходящи терици, на които се представяме на по-големи изяви. Сега в момента сме с различни, така взехме решение, да има едно разнообразие. Но когато се явяваме на
по-големи изяви, се стараем да бъдем с еднакви костюми и с подходящи за случая. След като си тръгнахме от това привлекателно място, продължихме пътуването си на изток, за да се спрем в друго красиво кътче от България, което също си има своето значение за живота в отдалечените от големия град населени места. Това е село Александрово, което е разположено в планински район по поречието на река Тунджа. Срещнахме се с местен предприемач, който към момента развива 4 вида бизнес, като умело комбинира и управлява съответстващата за региона дейност в областта на земеделието и животновътството, с което осигурява приличен брой работни места за жителите. Тук отглеждат и расте известна и характерна за региона роза дамасцена. На свободно отглеждани са и животни, за които собственика заявява, че различава и назовава поименно всяко едно от тях. Разговаряме с интересен мъж, който ще ни се представи, ще каже какво работи, на колко човек осигурява ръка и кога се захваща с сериозен бизнес. Но преди това ще го попитаме какво знае за село Александрово. Село Александрово е едно китно село, разположено между Стара планина и Средна гора, с развито земеделие, животновътство, розопроизводство, розопреработка имаме. Каква е разликата днес в младото поколение? Днес е разликата, че на времето ние играхме по ливадите, по нивите, сега децата играят на телефоните, на компютрите. Кога решихте да създадете фирмата? Решихме да се занимаваме 2000-та година. Първите години закупихме по-малко животни. Нашите животни са основно месодайна порода. Значи отглеждаме в момента абердин ангус, лимузин и хелифорд. Общата бройка са около 1200-300 с малките телета. Намирате ли лесно работна ръка? Да, имаме тук от селото, имаме постоянни работници, които са, постоянно се грижат за животници. Те на свободна паша или... На свободна паша, на електропастири, ниц са с пастири. Имате ли специално лекар-специалист, който... Да, имаме. Имаме лекар-специалист, зооинженер имаме при нас. Раждат ли се млади теленца? Да. Най-високо разположеното населено място в Розовата долина, в Павелбанска община, уважаеми зрители, е село Александрово, с надморска височина 526 метра. Климата в региона е изключително подходящ за отглеждането на едър рогат добитък, каквито са известните породи на амбициозния стопанин, който с действията и постигнатото с много труд потвърждава настроенията сред работниците си за това, че е най-уважавания и почитан работодател в този район. Тъй като осигурява прехраната на много семейства, работещи в сферата на животновътството и розопроизводството, което само по себе си се явява сериозна заявка за просперитет и бъдещото развитие на стопанството. Развитието на животновътството в село Александрово се характеризира с оптимизация на броя на стопанствата и на животните в тях, както и с преструктурирането и модернизиране с оглед покриване на стандартите за производство на качествени и безопасни животински суровини. Заедно с естествените ливади, село Александрово притежава и най-голям брой земеделски земи, мери и пасища, които очертават добър поземлен ресурс за развитие на животновътството. Отдалечеността му от промишлени замърсители
е добра предпоставка за производството на екологично чиста селскостопанска продукция и развитие на биоземеделието. Климатичните условия и почвите са изключително благоприятни за отглеждането на етерично-маслени култури, които дори и сезонно осигуряват заетост на местните жители, които поради отдалечеността от индустриалната концентрация в големия град запазват облика на този регион. Определящо значение за качествената характеристика на човешките ресурси и формирането на техните професионални умения в трудовия процес има образователното равнище на населението. А какво още ни кажете за ароматните рози? Значи преди 10 години решихме да се занимаваме с розопроизводство. Впоследствие, след 2-3 години, решихме да направим и розопреработка. И в момента имаме и розопроизводство, и розопреработка. За колко декара рози се грижи? Ние в момента имаме 500 декара. А розите български сортове или чужди? Да, дамасцена са. Която си е... Да, традиционната дамасцена. Маслодайна роза. Да, да. Маслодайната роза е многогодишен листопаден храст. Корените са разположени и достигат до 4-5 метра дълбочина. Цветовете са едри, кичести и ароматни. Пренесена е на Балканския полуостров от Дамаск още през 12 век. Технологията на извличане на маслото също е привнесена, но тук се усъвършенства, а казанлъшката роза намира идеални условия за развитие, главно в подбалканските котловини. Така през 18 век България става важен производител и износител на качествено розово масло на световните пазари. И до днес това производство се е запазило и се правят опити да се върне предишната му слава. Ароматната маслодайна роза е етерично-маслено растение, утвърдено като един от символите на България. Тя може да намери място в градината по няколко причини. Заради символиката си на традиционно българско растение. Красивите си цветове с прекрасен аромат, който се разнася в цялата градина по време на цъфтеж. И не на последно място, в домашни условия могат да се приготвят сладко, сироп, ликьор, розова вода, както и много популярната през Възраждането гюловица. А преработените масла в България ли предимно пласирате или вече и в други държави? Еми, когато имаме добра цена и в България, когато имаме добра цена и в чужбина. То това е такъв продукт, традиционен продукт тук за нашия район и се заслужава. И толкова работна ръка работят доста хора при брането, при преработката. Месец май е периода на уникалните аромати, като най-забележим и отличителен е този на маслодайната роза дамасцена, който величествено се разпростира върху равнините около село Александрово. Тук от ранни зори ухае на свежест. Когато сръчни розоберачи събират натежалите цветове, за да бъдат превърнати в последствие в уникалното и неповторимо българско розово масло, добивано по тези земи от дълбока древност. Маслодайната роза се отглежда предимно върху наносни почви, характерни за южните склонове на Стара планина и канелините горски почви по южните и северните склонове на Средна гора. Розовият храст се развива добре и дава високи добиви само върху дълбоки, сравнително богати на хумусни вещества и неутрална реакция на почвата. Розовите насаждения трябва да бъдат в масиви, в южното изложение и благоприятни въздушни течения, което е от съществено значение за съдържанието на етерично масло в розовия цвят по време на цъфтежа, а през зимата, тъй като е много чувствителен
на резки температурни колебания, в отделни години да предотврати измръзване на храстите през зимния период. Маслодайната роза вирее около 20 години на едно и също място. Затова е необходимо периодично подрязване и наторяване, за да се гарантира постоянен висок добив. Роза дамасцена се отглежда най-добре на редове, за да се постигне по-добра защита на цветовете от вятъра, както и за по-лесното им събиране, което практически е доста трудоемко, тъй като трябва да се извършва ръчно. А животните благодарни ли са като хората или са дори по-добри? Животни са добри много. Трябва да има добра паша, да пасат и това е. А кой ги охранява, кучета или пастири? Ние имаме през нощта охрана, дето имаме човек, дето ги охранява. Образователната структура оказва важно значение за репродуктивните нагласи и поведение на населението. Използвани са редица възможности за подобряване достъпа до заетост в село Александрово чрез обучения за придобиване и повишаване на квалификация на безработните лица. Досега естественият прираст е бележил отрицателни стойности за всяка година, но отскоро се наблюдава положителна тенденция в прираста. В района най-многобройни са безработните лица без квалификация, следван от тези със средно образование, с работническа професия, а най-малко са безработните висшисти. От рисковите групи най-притеснителен е делът на безработните лица на възраст над 50 години. Да, на колко човек осигурявате работна ръка? В нашите няколко фирми, горе-долу, към 200 човека работят. Имаме и други, не само земеделие, животновътство, имаме и дървопреработка. Гради, основно гради и дъски. За строителство. Да, за строителство. Горските територии с присъщите им ресурси дават отражение и върху икономическата характеристика на село Александрово. Горското стопанство е основа за развитие на дърводобивната и свързана с нея дървообработваща промишленост, каквато е една от дейностите на днешният гост на предаването ни, осигуряващ работни места в тази сфера. От туристическа гледна точка тези територии са с потенциал за развитие на планински и екотуризъм. В ниския горски пояс преобладават смесени гори, следвани в височинно отношение от широколистни гори, а в най-високия средно-планински горски пояс преобладават буковите гори. В най-високите си части смесени с смърч, откъдето дървообработващата фирма добива нужните суровини. Върху ливадните площи се установяват редица естествени тревни растения – тетелина, великденче и други, като се срещат и много диво растящи лечебни растения – мащерка, равнец, риган и жълт кантарион. А с колите, автобусите? С колите, автобусите също работят тук по договори. Извършвате транспорт? Извършваме транспортна дейност, да. В България? Само в България. Доволни сме, все има какво да се добави. И това ще се покаже с времето, с годините. Възможно ли в България да бъде успешен даден човек, мъж или жена? Да, да, възможно е. Възможно е. Иска много труд, много работа и така, безсънни нощи. Каква е за вас формулата за успех? Формулата за успех? Много работа, труд. Труд и много труд. Много хора мислят, че земята е даденост, но земята е всичко. Тя дава хляба на хората. Вие усетили ли сте тези неща? Еми 20 години го усещаме този аромат. Щом,
щом работим, сме се задържали и продължаваме да работим. Да, имаме модерни трактори, имаме... Какво отглеждате? Какви култури? Нашите култури основни са за животновътството. Значи отглеждаме пшеница, ръж, основно люцерни, царевици. Да, основно, което произвеждаме всичко за животните. Месото е много качествено. До сега основно телетата ги продавахме за Косово и за Турция. Обаче сега от миналата година решихме и правим голяма база за огояване на 2000 телета. И ще огояваме телетата и дано за напред тези хубави животни да останат тук в България. Много харесват нашето месо, не само турците, косоварите, албанците. В момента всичко заминава за чужбина, да, малките телета, за доогояване. Те ги взимат по 200-300 кг от нас и ги доогояват. А защо в България не може да се доогояват? Защото трябва да има държавна политика. Трябва да се направи, да, трябва да се разрешат някои неща и да останат тези хубави животни да се ядат тук в България. Какво още пожелаете на всички, които около 200 човека работят при вас, съответно вие им давате хляба? Да са живи и здрави, да продължим да работим, хайде, да се гледат семействата и така. И преди края на предаването ни, уважаеми зрители, вижте и рекламите. Фирма Тера 04 ЕООД, село Александрово, община Павелбаня, предлага всякакъв вид транспорт за страната, дърводобив, дървопреработка, розопроизводство и добиване на розово масло. Отглежда едър рогат добитък за месо от известни селектирани породи. Телефон 0894 700 007. Фирма Тера 04 ЕООД, село Александрово. Заповядайте при нас! Това беше всичко за днес. Уважаеми дами и господа, ще се видим отново следващия вторник в 19 часа. А сега останете с интересната програма на телевизия България 24.